Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, на 2 декември от 9.30 часа до 16.30 са възможни смущения на електрозахранването в района на улица Средна гора в Шумен. Смущенията на електрозахранването ще бъдат в рамките на около 30 минути. От 14.30 часа до 15.30 ще бъде прекъснато електрозахранването в района на град Нови пазар. Временни смущения в електрозахранването са възможни от 14.30 до 15.30 часа в районите на селата Памукчи, Стоян Михайловски, Жилино, Мировци, Беджене, Преселка, Сечеще, Писарево и Траница.